Здравейте, приятели, отново! В днешното видео ще ви покажа как може да се направите много лесно домашен крем. Този крем подхранва много лицето, тъй като е с билки, които след малко ще ви покажа какви са те. И също така доста добре действа върху суха кожа. Специфичното при него е, че той се прави лятото, когато е по-горещо, по-топло. За целта са ни необходими 3 вида билки: жълт кантарион, невен и лайка. Като тези билки може да си ги намерите във всяка една билкова аптека или да не е билкова аптека, във всяка една аптека може да си ги намерите. Също така зехтин, бурканче, в което да смесите билките с зехтина, крем здраве, една кутийка и така. Сега започваме да правиме крема, самата смес, която е: вземаме буркана, слагаме една щипка от жълтият кантарион, една щипка от невена, още една щипка слагаме от лайката. След това към тези билки прибавяме зехтин, който зехтин примерно трябва да покрие самите билки. Така. Това количество зехтин е предостатъчен. След това вземаме капачката на бурканчето и го затваряме. Капачката задължително трябва да е пробита отгоре, за да може светлината и въздуха да могат да си съдействат и в това еликсира да се получи още по-силен и по-хубав, разбира се. Този буркан го оставяме на слънце за 45 дни. След 45-я ден вземаме едно съдче, в случая аз съм взела тази пластмасова чашка. Вземаме крем здраве, цяла опаковка и с помощта на това дървено съдче поставяме крема. Задължително крем или каквато и да е козметика винаги се пренася, в случая, каквото аз правя, с дървена шпатулка. След това прецеждаме съвсем малко от самата смес. Съвсем малко. В зависимост от това колко суха или колко е мазна вашата кожа. Ако е по-суха кожата ви, може да сложите до една лъжичка кафяна. Ако кожата ви не е толкова мазна, може да си сложите половин, примерно, кафяна. Аз ще сложа съвсем малко, тъй като моята кожа не е една от най-мазните. И слагаме. Така. Оставяме това настрани и разбъркваме с помощта на дървената пръчка. Този крем е хубаво, мили момичета, да го нанасяте преди лягане. Аз лично този крем го слагам преди лягане, защото така по-дълго му е действието. Ако през деня го сложите и ви се налага да излизате, върху крем ще се налепят мърсоти и не е удачно. Затова аз вечерта го слагам този крем, а през деня слагам някакъв по-лек крем с по-лека консистенция като цяло, тъй като тази консистенция е малко по-гъста. Но имайки предвид, че сме сложили зехтин, тя се променя. Сега връщаме крема в кутийката, за да ни е по-удобно при самото нанасене, за да ни изсъхва. И нашият крем за красива кожа е готов. Консистенцията, разбира се, е вече малко по-лека. Аз ще се нанеса върху ръката, за да видите, че не стои толкова бял, когато се размаже. Стои леко по-мазно, по-лъскаво, разбира се. И този крем със сигурност доста добре ще подхрани вашата кожа през лятото.
Надявам се, че сте получили добър съвет за домашен крем. Не е труден, напротив, много е лесен, съставките не са скъпи, така че направете го, опитайте се и вие да го направите у дома. Надявам се да съм била полезна с този съвет за домашен крем. Ако ви е харесал клипа, споделете го, дайте по едно лайкче и очаквайте моето следващо видео. Благодаря ви!